с жълто пънче, докато мухоморката с червена шапчица с бели волсинки по нея и с бяло пънче. А следващата група беше манатаргата с дяволската гъба. Какво беше характерно за дяволската гъба? Как я разпознавахме? Станиславчо? Че нейното месо първо е червено, така, и после става синьо. И после... Така. Дали правилно е написана? Булка гъба. И сега ще проверим на Станислав отговорите. Едно. Две. Съвпада ли? И три. Четири. Пет. Браво. Забелязате ли с какво ли? Защо не с няма изложите там? Нали